Ето го е. The Beast. The Beast. Чакай да се махам бързо. Докато мога да стигне този човек. Той е пак кривна. Копак му стана. Малко по малко ще го оправя, ама ако му стана стара машина, все нещо трябва да му оправям. Все трябва да го паля в движение. Що в движение? Щом така иска, така ще го паля. Ама тия дни трябва май да го дам някъде. Той време не мога да го разбера. Колега, без казка. Ту студено, ту топло. Беше бати жегата до ония ден. Сега нещо не иска да е жега, което е хубаво де. Нека малко. Малко въздух да има. Интересно обаче как към края на сезона си го чувствам мотора по-добре. По-съм умел. Уверен с това какво правя. Началото на сезона бях много зле, защото миналата година не карах. Мотора го бях дал на едно приятелче, той да го движи напред-назад. И... Вода. Той го движи напред-назад. И аз на практика бях направил сигурно не повече от 200 км за цял сезон. И го изтървах още. Не го усещах. Не знаех какво правя с него. Стегнат. А сега... Чак като едно вече не съм с него, да, ама си го усещам. Къде, кога, как, защо? Обаче все още е с спирачките и с газта в завой. С това още не знам как да се справя. Там съм много предпазлив. Всъщност времето е много приятно. Пече слънце, обаче е леко прохладно. Според искаш да ми е неприятно. Сега окей. Особено като се върна сега от работа, вече като залязло слънцето, ще е по-хладничко. Може и да ударя по 20 градуса. Знам, че правя грешно, като карам така по тениска и по шорти, ама какво да ви кажа? Това що завива тук? Много интересно. Ама то иначе, за да го вземеш мотора тук, да направиш 3 км, точка А, точка Б, че ръкавици и каска си слагам. Ама... Много горещо е, много горещо с... То беше по 38 градуса по едно време. 40 не знам дали удари, ама... На този тук черен асфалт става като печка, фурна.
И като се впуснеш в движение, като включиш вентилатора на фурната, кошмар. Сега се живее. Трябва да помпя гумите. Нещо не ми е много отзивчив. Ще трябва да го проверя. Как карате бе с по-спаднали гуми, или? Защото нали с по-спаднали гуми има повече цеплени. Ма то пак как тогава ще е само за яко направо. Ако ще искате за войчета, ще ви трябва хубаво напомпана гума. Понякога глупости говоря, ма какво да правим? Простете ми. Ей, бат, много ги мразя тези дупки. Те хотнали надолу канални шахти. Светофар след светофар след светофар. И тук сега тази отсечка нагоре, да знаете, трябва да са глупа. Трябва да се внимава там, защото ограничението е 40 км в час. Ако не се лъжа, май беше даже и 30. Не, няма как да е 30, такъв голям булевар. Ето тук. И често има патрулки или триножник. Да го знаете това. Аз съм го ял. Спазвайте се ограничението тук, лекичко, лекичко. Той е кофти видимостта също. Ей, тук въгълчето го слагат. Некъде. И после плащаш, кихаш. Днеска го усещам много добре мотора. Мамка му ще ходя в Бургас утре, от други ден заминавам за Бургас. Обаче няма да съм с мотора. Гледай го жокера. Няма съм с мотора, ще видя от едно приятел, че взема неговия, дали ще мога да го сподели. Да покарам малко, да повратна по Бургас, да направя 1-2 клипа. На една седмица ще отсъствам. От София ще отсъствам една седмица, но надявам се от YouTube няма да отсъствам. Той има... Не знам какво има вече всъщност. Имаше единица продадена, с какво е, знам не. Другото аверче с един стар мотор. Какво беше? Нещо Thundercat. Пистарка. Thundercat. Каква Thundercat беше? Искаш да влезеш ляво? Ясно. Бе, това е много яко. Волво. Много яко. Високо, почти като джип това. Плътно отдясно. Какво ти кажа? Дама. Схванем на бас. Жена ли е, мъж ли е? Въпреки че тук не е много предвидимо. Защото аз съм я правил тази глупост. Плътно влял. Не давам път. Ако се забля в телефона,
Или пък не обича мотористи. Господин. Такива ми ти работи. Лято няма много работа. Ходя когато има, което ми допада, има много свободно време така. Не знам дали ви споменах, треньор съм, аз съм треньор по плуване. И да, като има тренировки, тогава ходя. София се изпразва. Хората на почивки след COVID-а всички тръгнаха на големи почивки на по-начесто и по-големи. Преди беше само август си почиваха, а сега ги е по всяко едно време. Бегат хората да почиват. Няма лошо, така се прави. Трябва да намирате време да си почивате дори всеки ден. Почивка не значи обязателно, че трябва да отидеш някъде да почиваш. Мога да си почиваш и в София. Примерно, я да видим покрай Поршето да минем. Това е якото с мотора, между другото. Обикаляш си, разглеждаш си, то с кафе. Интересно. Сега не знам какво да гледам. Поршето ли да гледам. Той имаше някакъв буркан отгоре, оранжев пулсък, много странен. Той хитрец го казал, пича. Уф, ужас. Окей, нищо, прощавам ти. От колата в рейса. Окей, смяната беше яка. И така, хора, аре машинки. Заповядайте. Това видя ли кола? Че не. Да, глупост, че не. Си викам някой боксер, тук да не си изтървал протектора. Машинки, до нови срещи с вас. Лайквайте, сабскрайбвайте, от време на време клипчета, GGBG. Следващите клипове, надявам се, ще са по морето. Не знам с какъв мотор ще бъде. Мога да взема нещо под наем. Трябва да направим някакво ревю. Скоро време. На някаква моторетка. От някъде, ако някой да сподели, супер. Мога да взема нещо под наем от някъде. Някой чопърче. Мисля, че по Бургас имаш такива изпълнения. Всеки град би трябвало да предоставя МПС за под наем и най-вече и мотори. Девочки. Цъка. Тук сме добре. Аре машини. Чао ви. Се видим пак.